Нова държавна лаборатория за изследване на плодове и зеленчуци ще заработи на границата с Турция. Предстои днес тя да бъде официално открита. Знаете, темата доведе до трусове, след като държавата реши, че не може тази дейност да се извършва от частна лаборатория. Димитър Иванов с повече подробности включваме сега. Митко, здравей! Здравейте от капитан Андреево, където днес е изключително натоварен ден с много държавнически посещения. Само преди час тук бяха вътрешния министър заедно с директора на Frontex, а след по-малко от час предстои да бъде открита тази нова държавна лаборатория тук. Ето в тази сграда ще се помещава тя. Знаете, пред историята през 2022 година държавата реши, че не може частна лаборатория да изследва пестициди във влизащите в България от трети страни плодове и зеленчуци. Тогава, след като повече от 10 години беше работила тази частна лаборатория, тя беше, да кажем, затворена и държавата започна сама да изследва тези проби, като обаче до сега всичките бяха взимани тук от камионите и пътуваха към лабораторията на Агенцията по храните в София. Това първоначално доведе до хаос и до много забавяне в тези изследвания. Затова и беше наложително да бъде направена такава лаборатория тук на място на граничния пункт Капитан Андреево, която от днес трябва да започне да функционира. Лично премиера и земеделския министър ще я открият, а стойността на тази лаборатория, която парите, които са инвестирани в нея, са около 2 милиона лева. Все още други подробности не знаем, предстои да ги научим малко по-късно, но така или иначе това вече трябва да вкара в график всички проби, които се вземат от плодове и зеленчуци на влизане от Турция към България. Иначе сградата, която приютява тази лаборатория на агенция Митници, това се наложи, тъй като другата сграда, където можеше да има лаборатория, все още се водят спорове за наема от страна на частната фирма и предстои тепърва съдебните битки да дадат окончателно решение на този въпрос. Благодарим ти, Митко, за тази информация. Продължаваме да следим темата и в новините. Заплахи към кметове на Сливен.